Сердце милость, и на всеки век давай нам, клятва за трима, а на том свой радуется Россия, благословен Бог нас, храни и прислужи Господи. Слава Тебе, Боже, да слава Тебе, Царю Небесного, тежко души, истини и живота си се изпълне. Съкровище Боги и водатели, иди си се вни, очистени си ги сперни, си си блажи души наши. Свети Боже, стигли си да смъртни, помилуй нас. Свети Боже, стигли си да смъртни, помилуй нас. Свети Боже, стигли си да смъртни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние прислужени и Богомин, престая Троица, помилуй нас, Господи, чисти ги наш, ходи го по беззаконие наше, седи и пусти, и си немото наши и поврати. Господи, милуй, Господи, милуй, Господи, милуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние прислужени, Отче наш, иже се на весек, да стици на Твоето пред Царство Твое, да бъде воля Твоя, да си и хлеб наш насущен даш днес. И оставим дълги наше, и преживим оставим закон наши, и нас до изкушение, но избави нас от лукавото, Царство и слава. Отца и Сина и Святого Духа, и ни присно, и во веки веков. Амин. Положен си мир, о Христе, животе, ангелските воинства, ужасиха се, Твоето снисхождение, като славеха същества. Anna
вечни Сине и Святоше, утвърди ни щедро сила се победна, да сме мощни срещу наши врагове. И ни Христо веки вековин, Майко на Христа, Дева чиста и закрила вечна, отстрани съблазните ни всички верни, и като се блага смирни надари. Пак и пак смирни на Господа се помолим. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй. И сохрани нас, Боже, Твоя благодатио, Пресветло и пречисто, преблагословено, слава Отцу нашему Родицу, и Пресвятому Иисусу Себе с Ним, помощами се и друг друга, и весь живот наш, Бог предвид, и яко святи си Боже наш и на престоле слави и хрумисти, почивай и тебе слово благословяем, съпречаното Отце и Христин и Божествен Духом, ныне и присно и во веки веков. Амин. Родовете всички Твоето погребение, с песни възпяват Христе мой, с песни възпяват Христе мой. Юда лицемер, что Христа предаде, сам се в плен отдаде, сам се в плен отдаде. Сладко мое чедо, сладка моя пролет, него остати изчезна, него остати изчезна. Мироносителе, дойдоха при гроба, с миро за тебе, мой спасен, с миро за тебе, мой спасен. Мироносителе, храм утром с миром, гроба поливат словени, гроба поливат словени. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Троице пресвята, Отче, Сине, Душе, всички помилуй, о Боже, всички помилуй, о Боже, и ни присно веки веков мир, молим сподобини, за да видим Него, Твоя възкръснал Син славен, Твоя възкръснал Син славен. Имената му. Милуй нас, Боже, по лицину сме, моля се, услиши. Милуй, ще моля се, услиши, да ги здраве, спасение, прощение, оставление, Бога, Божи. Виктор, Диана, Елена, Ангел, Ивалин, Валя, Костадин, Оя, Самуил, Димитър, Мария, Марин, Мартин, Юрин, Еней, Наталия, Ница, Донка, Марин, Атанас, Ница, Милена, Целелина, Елена Дана, Селенета, Мария, Даяна, Мария, Михаила, Наско, Данчо, Емка, Йока, Краси, Венка, Мари, Лили, Рая, Крисия, Мария, Гоша, Тодор,
Тодор, Триана, Павел, Румен, Даниела, Николай, Ростислав, Ралица, Георгина, Пламен, Руслана, Елена, Надежда, Станио, Христо, Ивайло, Нели, Бойко, Алекс, Минко, Даниел, Христо, Людмила, Донка, Павлина, Християн, Пламен, Оля, Христо, Стефан, Андрея, Дислава, Найден, Момчил, Милена, Ивайло, Любина, Тодор, Стефан. Владимир, Милен, Даниел, Христо, Христина, Ана, Владена, Владимир, Младен, Денка, Динко, Антон, Ивайло, Кина, Цветанка, Светлана, Диана, Красимир, Ненко, Русица, Марина, Христо, Хрислав, Ростислав, Велин, Весела, Ивайло, Николина, Памен, Пепа, Мария, Веселин, Нюка, Павел, Мартин, Пламен, Мария, Марин. Да се прости всяко волно и неволно прегрешение, защото си милостив, че бъде Бог и на Тебе Отца и Сина и Святого въздава слава, сега и веки веков. Амин. Помилуй ни, Боже, полици милостта моя, се услиши, помилуй, Господи, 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 помилуй. Още се моля за упокоение душите, починалите Божи раби. Младен, Минка, Димитър, Стефанка, Христо, Таню, Тонка, Деса, Милко, Цветан. Ante Синчо, Марин, Пенчо, Димитър, Тодор, Ненко, Димитър, Мария, Стана, Елко, Сроници, Нетко, Мария, Ирина, Нетко, Тода, Ралица, Василия, Илия, Гечо, Василия, Гечо, Стойчо, Гена, Мария, Цеца, Мирина, Ангел, Мария, Борис, Никола, Дина, Галя, Георги, Пена, Гена, Питър, Веселин, Нивалина, Мария, Регион, Марин, Тота, Нето, Люка, Аспарул, Борислава, Надежда, Сава, Иван, Христо, Елена, Минко, Христо, Мария, Петър, Дона, Христо, Мирослав, Ена, Мария, Панчо, Динко, Станка, Петър, Цана, Минчо, Мичо, Мара, и сродни с тем, Боже, простите се всякому прегрешение, волно, може и неволно, якакви са възкресени живот по Господу. Або се да го знаем, сте Божи, нашето весело се улага се началното от зем и през тем Божи, ощурящите Твой Духом, нири Христо, поведи веков, амин. И Господовите се нам, слышане Святого Евангелия, Господа да помни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, да станем прави, да изслушаме благовейно Святото Евангелие и всички ще се чете Святото Евангелие по Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да занимаваме. На другия ден след петъка събрали се първосвещениците и фарисеите от Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че оня измамник още в живе бе казал: Подир 3 дни ще възкръсна, за това заповядай да си запази гроба до третия ден. Не би учинствено да отидат нощем и да го откраднат и да кажат народа възкръсна отвън. И последната измама ще бъде положена от първата. Пилат им рече: имате стражи, където заведете, както знаете, да отидоха да завади гроба за стража и запечатаха камъка. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Слава Тебе, Христе Боже, помни наши, слава Тебе! Слава Отцу и Сину, слава Господи, Христос, веки помни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Христос, истинния Бог наш, пречистителен Бог, Господи Сумат, предвидомостно пред наших всех святих, помилуй, спасет нас и поблажи, чудотворец, молитваме се Отец наши, Господи, Исусе Боже наш, помилуй и спаси нас. Амин. Амин. И така, с това челно последование, наречено Опило Христово от народа, брати и сестри, отбелязахме събитията, свързани с погребението на нашия Спасител и Господ Исус Христос, който дойде на земята, за да избави човешкия род от страданията, от греха, от злото, от злобата, от болестите и крайна сметка от смъртта. Защото Той сам със своята собствена смърт
прие най-тежкото наказание – смъртната присъда. И то много жестока смъртна присъда, разпънат на кръст. Много мъчителна смърт. За да може да даде шанс и на най-тежко провинилия се човек, грешник, да се възползва от това изкупление. Той самият абсолютно чист и невинен, безгрешен, но прие най-тежката присъда, за да даде това изкупление на всички нас. А в нас остава само да се възползваме от него. Разбира се, като повярваме от дъното на душата си и с всичките си духовни сили да се стремим да следваме това, което Той ни е оставил като воля Божия, до учение Христово на земята и преподавано ни от Светата Православна църква от древността и до днес. Брати и сестри, в Гецимания той се молеше, ако може да ме отмине тая чаша. Явно не е имало друга възможност за паднали в грях човешки род, освен тази да бъде изкупен със смъртта на Синът Божий, Син човечески, Господ Исус Христос. Затова и тая чаша не го отминава. Горчива чаша, която предстои на всеки един от нас, разбира се, които искаме да вървим по пътя на правдата и на Божията истина. Защото не е само изпълнен с рози пътят към Бога. Има и води, има и тръни, има изпитания. Но Господ казва: вземете моето иго върху себе си, защото игото ми е гладно и бремето ми е леко. Много по-малко, много по-леко от участта на грешниците, които така или иначе умират и се заминават от този свят, но това, което им предстои, са вечни мъки. А праведниците и тези, които са изпълнили волята Божия на земята, тях ги очаква вечно блаженство в Царството Небесно на нашия Спасител и Господ Исус Христос. И така Господ направи всичко това за нас, за да можем ние с вас да се възползваме. Желая от все душа и сърце всички ние да изпълняваме волята Божия в оставащите вече броени дни до Светото Христово възкресение, да във въздържание, в пост и в молитва, да изминем този път на Светата Четиридесетница, да го довършим. За да можем на пасхалната служба, онези от вас, които са се подготвили, разбира се, да приемате тялото и кръвта Христови. Защото Господ казва: който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма да наследи Царството Божие. Затова всички ние, православни християни, трябва да постим, да се изповядваме и да се причестяваме. Да се причестяваме неосъдно, защото който яде и пие недостойно тялото и кръвта Христови, той яде и пие своето осъждане. Затова именно е изповедта, Светото таинство изповед, което е предназначено за очистване на греховете на нас, грешните човеци, и така преминали през варята на Светото таинство изповед, да можем да приемем и Светото причастие неосъдително. Желая на всички вас в пасхалната нощ да сторите това и Бог да ви дарува живот, здраве и сили, да посрещнете достойно празникът на празниците, Светлото Възкресение Христово. Честит и благословен празник на всички! Нека да се поклоните на Светата Плащаница, да целуваме ти. После ще доведем.
От шмака.